Здравейте! Казвам се Ангел Александров, на 26 години от град София. В момента съм софтуерен инженер в DraftKings. По време на висшето ми образование, индустриален менеджмент, мой колега ме попита дали съм се замислил да се насоча в сферата на програмирането. Замислих се и наистина осъзнах, че кариерният потенциал в света на програмирането е доста по-голям. Друг приятел ми препоръча SoftTony и след обстойно проучване и позитивните отзиви за SoftTony го записах и ето ме тук с моята успешна история. Първо записах безплатния уверителен курс Programming Basics with C#. Много ми допадна структурата и метода на обучение. След това записах цялата пътека C#. По време на моето обучение срещнах трудности и препятствия, но благодарение на страхотния лекторски състав, аз си върнах мотивацията, те ми вдъхнаха кураж и стигнах до край. 2 месеца след моето завършване, аз си намерих първата работа в IT сектора. Моя съвет към вас е, опитайте, нищо не губите. Ако срещнете спънка, помнете, за да получиш, трябва да бъдеш упорит. SoftTony е супер място да станеш супер дев!